Здравейте, здравейте на всички! Днес ще говорим за бодливата круша или опунцията. Виждате я. Това е фигода Индия. Тя е характерна с това, че съдържа много фибри, много малко калории, укрепва имунната система, регулира кръвната захар, също така регулира кръвното налягане и се бори с лошия холестерол. Води до загуба на тегло, съдържа антиоксиданти, богат е на калий, калци, магнези, които укрепват сърдечният мускул и при инфаркти, инсулти и сърдечни заболявания. Може да се употребява в суров вид, както виждате, обелва се само с ръкавици, защото много боде. Вътре вкусът е подобен на смокиня. В Африка листата, те са огромни, не съм откъснала листо, но ще ви пусна снимка. Листата се обелват и се изтръгва гелът отвътре, с който се смесва с тръстикова захар и се дава при силна кашлица. Също така могат да се пекат и да се ядат печените листа. Те са огромни, месести. В Африка е познато също така като рибатон. Благодаря ви. А иначе цветовете се срещат в лилаво, оранжев, жълт и розов. Червен, лилав, розов и оранжев. 4 цвята. Благодаря ви. От мен хубав ден, Руми Каменова.